Начален съдийски сигнал на Валентин Железов и двубой номер 143 в богатата история на съперничеството между Левски София и Ботев Пловдив. Мека топка към далечния край на наказателното поле. Гьоко Зайков успява да играе с глава и това е гол. 1-0 за Левски в 6-та минута на двубоя. Ето че на смяната на подхода при центрираната от Радослав Цонев даде резултат, защото Гьоко Зайков се извиси на цялата отбрана в жълто и черно и извежда Левски напред. Първи гол със синята фланелка за северномакедонския национал, който се възползва от интересното хрумване на Радослав Цонев да отсече топката с меко подаване, за разлика от фаулцовите центрирания, за които говорихме доста в последните двубои. Тук със сигурност обаче много-много сериозна вина носи Дилан Мертенс, който не направи достатъчно. Николай Минков също беше там, но Гьоко Зайков просто смаза във въздуха Дилан Мертенс. Гол естествено много бързо е потвърден, защото нямаше нищо наредно и по този начин Левски излиза напред в резултата. Станимир Стоилов успява да измъкне синия нападател топката и вече е в наказателното поле, където очаква подкрепата на Марин Петков. Топка за Петков и удар над вратата на Аргилашки. Добра работа, първо без топка на Билал Бари. Иван Горанов с топка за Борислав Цонев. Удар от движение на синята десетка над вратата на Аргилашки. Трети удар от началото на двобоя за Левски. Два неточни от сходни позиции, макар и от различно разстояние до вратата, но леко вляво на синята атака. Първо Марин Петков, след това е Борислав Цонев. Стреляха към вратата на Аргилашки след подаване от лед. Много добре наляво към Горанов. Центриране в наказателното поле и много добра работа на Билал Бари. След това Марин Петков с шанс за втори гол. Здравко Димитров ще прави добавка или пък не, защото се засуети твърде дълго. Тук не взе точното решение Димитров, но иначе центрирането от фланга на Горанов бе добро, а действията на Билал Бари затрудниха Виктор Генев, който не се ориентира по най-добрия начин. Пак Унате и Борислав Цонев също не играха с топката. А след това Марин Петков имаше шанс. Ударът му трябва да кажем, така или иначе беше неточен. А Здравко Димитров не посмя да стреля с левия крак. Изобщо, струва ми се, че Левски до този момент надиграва категорично Ботев Пловдив. Това ще е шанс за Билал Бари. Аргал Токов, вместо това топка в центъра за Неделев, който дори може да стреля от тази дистанция. Първо спасяване на Николай Михайлов. След това намеса на Хосе Кордова. Нямаше засада на Николай Минков. Говорихме, че тогава, когато Тодор Неделев получи топката, било той на 30 метра от гол линията на Николай Михайлов. Капитана на Ботев е способен на подобни интересни изпълнения. Топката отиваше точно в долния ляв ъгъл на вратата. И сега десния краен защитник ще влезе в комбинация с Борислав Цонев. Марин Петков, двойно подаване между двамата. Борислав Цонев може да стреля вместо това към Билал Бари. Чудесно обръщане на Бари. Шут с левия крак и доста добрата синя атака бива завършена по този разочароващ за сините привърженици начин. Но тук комплименти за Краев, Михайлович, Марин Петков и Борислав Цонев, които много бързо. Повече свобода ще има Дилан Мертенс след смяната на позицията на Кевин Янсон. Пак на тези шанс да направи резултата 1-1. Няма вдигнат флаг за засада и това е много сериозен пропуск на Пако на те. Не може да го наречем изненадващ, тъй като в няколко двобоя от началото на сезона Пако на те прави подобни пропуски. Той по презумпция е ляв халфбек, така че не е толкова изненадващо, но това е възможно най-добрата ситуация, която един футболист на позицията на Конате би искал да има. Леко вляво от вратата, оптимален ъгъл за изстрел в началото на миналия сезон. Да видим сега сходно изпълнение. Аргилашки знаеше, че няма да трябва да прави спасяване тук. Второто полувреме е още по-динамично, още по-интригуващо от първото. Да се надяваме, че Пали с глава, Рабей стреля, още едно спасяване на Николай Михайлов и още един корнер, четвърти за Ботев Пловдив. Оживление е и в сектора с гостуващите привърженици зад вратата на Михайлов. Оживление като цяло и по трибуните, защото наистина първите няколко минути на втората част си струват.
Неделев с фалцово подаване на главата на Дилан Мертенс, който от тази трудна позиция можеше да се справи по-добре, но все пак трудно изпълнение. Може би Виктор Генев до известна степен му попречи, така или иначе. Това може да бъде отбелязано като удар, макар и само за статистиката. Краев наляво за Здравко Димитров, наказателното поле Димитров, шут под градата и спасяване на Аргилашки. На много висока скорост се случиха нещата тук, в този преход от футболистите на Станимир Стоилов след грешката на Кевин Янсон. Краев осигури тази добра възможност на Здравко Димитров. Имаше един случай през първата част, в който Здравко Димитров понечи да стреля, но не се престраши с левия крак. Тук добро изпълнение от талантливото крило в синьо. 10-5-та минута на матча. Борислав Цонев с директен обстрел в близкия ъгъл на Аргилашки. Доста амбициозно напробва тук синята десетка. Матенс забави се твърде много с паса. Стана въпрос за тези детински грешки на Дилан Мертенс, които вбесяват Азрудин Валентич, но очевидно изборът пред него не е голям. Здравко Димитров за Борислав Цонев, удар на Борислав Цонев и 2-0 за Левски. Това ще е победа за сините, макар и все още да има достатъчно време до края на двобоя. Втори гол, който праща в екстаз феновете в сектор Б и разбира се всички привърженици на стадион Георги Аспарухов. Предизвикателно изрази радостта си Борислав Цонев към сектора и може би официалните ложи. Стана въпрос на няколко пъти наистина за тези безобразни отигравания на Дилан Мертенс, който не може да подаде на 5 метра от себе си точно, а прекрасно разгръщане от синята атака и тази асистенция на Здравко Димитров също си струва, защото той заложи по много удобен начин топката за Борислав Цонев, без да има нужда Цонев да я поема и да я гласи на по-удобния за него десен крак. Подмами и Кевин Янсон, Здравко Димитров с това наглед малко по-дълго задържане на топката изобщо. Да, ще кажете какво толкова в тази асистенция на Здравко Димитров да пусне топката на няколко метра вдясно от себе си, но малките детайли решават. Крепата на Андриан Краев, няма засада на Краев тук, но центрирането е разочароващо. В последното игрово действие този следобед на стадион Георги Аспарухов. 2-0 за Левски срещу Ботев Пловдив в един от интригуващите матчове от 18-тия кръг. Голове на Гьоко Зайков в 6-та минута и на Борислав Цонев в 80-та.